Ето сега отиваме към групата от контрапротестиращи, контраокупатори на Софийския университет. Да ги попитаме. Здравейте, аз съм Никола Титридис от Светов Нюс. Да ви задам няколко въпроса. Не, мерси. Защо сте днеска тук? Вие сте част от групата Освободете Софийския университет. Освобождавате ли го в момента и от какво? Днеска имахте събитие във Фейсбук, предполагаме пропаднало. Освободете Софийския университет. Разпознавам част от вас. Госпожицата с русата коса е част от тази група. Вие не искате да коментирате защо и от какво искате да освободите Софийския университет. А вие къде учите в такъв ред на мисли? В Софийския университет. А вие, господине? Не се подразбира от никъде. А вие къде учите? Софийския университет, журналистика, втори курс. Добре, защото и... Но аз се представих като журналист, а не като студент и затова ви задавам няколко въпроса, на които вие не искате да отговорите. Вие още не сте стигнали до този курс. Че е необходимо поне да ни попитате дали е възможно да не снимате. Аз ви питах, но вие сте направили публична група във Фейсбук за освобождаването на Софийския университет. А от какво го освобождавате? Само ние ли сме? Някой се замени. От какво освобождавате Софийския университет? От политическа активност, на която и да е политическа сила и така нататък. Коя е тази политическа сила? Не знаем, но явно... Не знаете, не искате да освободите. Но има политически искания, нали така? Оставката е политическо искане, да. А университетът е автономна област, нали? Точно така. А защо тогава има политически искания? Вие имате пристрастие, доколкото знам господиня в синьото, че е от... Пристрастие в синьото? Господина в синьото е комунист, доколкото разбрах, или социалист беше. В червен цвят бяхте, днеска сте в синьо. Тоест вие, въпреки неговите политически пристрастия, вие сте тук за да освободите. Мен не ме интересува. Като студенти. Мен не ме интересува. А какво ще направите, за да освободите Софийския университет? Както гледате, искаме по мирен начин. Не сме тръгнали Не сме тръгнали с... не знам с какво. Като едни добри студенти искаме да се спази решението на академичния съвет. Искаме да учим просто, да си имаме часове. Вие в ректората ли учите? Все пак да ви попитам, има огромна разлика между политически и партийни искания. Тук са наистина политически, но партийни няма. Моля ви, връзките на протестиращите са много явни с реформаторския фронт. Аз не ги знам, ще ги кажете ли? Вижте, смисъл, вие сте журналистка. Така е, да. Проверете кой е, примерно, има хора от ДСБ, които са били в партийните листи на ДСБ. Проверете ги и тогава пак може да си говорим. Има ги тези хора, ако ги потърсите в някои от партийните листи на реформаторския блок или там на която иде политическа партия, ще видите, че има хора. А вие смятате, че тези хора са политически свързани и искат да свалят това правителство, за да дойде друга партия на власт, така ли? То ще стане една подмяна. В смисъл, статуквото няма да се смени, защото ще е една подмяна. Значи, тук тази подмяна ще е също да рече. Да има искания, примерно медицината да е безплатна, да не плащаме такси, окей, това не е политически. Не е политически лозунг. Тук да се свали правителството. И какво ще дойде след това? Те искат нови избори и разпускане на правителството. И се предполага, че ще дойде подобно на това правителство. Може да не е от БСП, може да е примерно от ГЕРБ и така нататък. Статуквото ще се смени ли? Законите ще се сменят? Не. А вие подкрепяте ли това правителство в момента? Не го подкрепяте. За това ви питам, да. Подкрепяме протеста, но не начина. А според вас, кой е начина за протест? Пред парламента. 5 месеца този протест не успя. Защо? Вие мислите ли, че този ще успее? Това е едно продължение на протеста. Вие си го признахте току-що, че е продължение на протеста. Разбира се. Това е продължение на протеста. Надявам се да го отбележите, това си го признавате. Току-що да правите връзката, т.е. признавате, че протестът е политически. Окупацията е продължение на протеста, който продължава вече 4 седмици. И е политически по своята същност. Всеки протест
е политически. Дори това вашето е политическо в такъв ред на мисли. Защо да не е политическо, като господина, вие щом свързвате реформаторския блок с студентите, аз мога да свържа господина с комунистическата партия. Той е тук като студент. А и тези хора са там като студенти. Аз мисля, че комунизъм няма. Има българска комунистическа партия все още. Абсолютно. На миналите избори. Проверете. Последния регистър. Искате ли да се хванем на бас с вас? Аз съм готов и без това съм пообеднял студент да се хванем на бас, че няма. Аз нямам никакви проблеми, разбира се. Аз също съм съгласна да ще ви намеря във Фейсбук. БКП няма... А вие по какво сте студент? Значи аз бях студент. Просто съм против окупацията в момента. И това не е мястото, нито начин. А къде е мястото и кой е начинът? Казахте ми пред парламента. Окупирайте Народното събрание и това е. Да не мислите, че на Фейсбук, че примерно, че са окупирали с Фейсбук. Не. И отначало. Още нещо. Аз едно нещо. Транспарантите защо са чаршафи? И отзаде. Имат чаршафи, смисъл не може. Защото се виждат, предполагам. Добре, има и големи такива... Когато си в окупация, хубава окупацията, ама са смисъл... пълни коли с провизии. Правете същия лозунг и така нататък, ама чаршафи. Провизите са дарения, доколкото разбрах. Мисля дали са дарения или не, то все пак кашони от банани, минерални води големи, чаршафчета разни. И смисъл, студентите нали имат достъп, в смисъл с студентска книжка и така. Това ако решиш да се запишеш да учиш, примерно Софийския, как да си направиш? Все пак вътре са много хора, предполагам заради това имат нужда от храна, туалетна хартия. Искате ли да влезем заедно с вас да видим колко души са? Не, нямам такова. Стотици спят там от няколко дни насам. Аз лично нямам такова наблюдение. Все пак хотелските места за спане са, има родина, има... Стотици са? Вие влизали ли сте вътре? Те даже може и Защо? Аз бях последен. Искате ли заедно да влезем сега? Сега? Сега не си носи студентската книжка. Нищо, вие ще влезете с мене. Да видите вътре колко души има. Вие сте привилегирован по някакъв начин. Да, аз съм журналист, ето тук може да видите. Право да... Властите се умоляват да оказват съдействие при изпълнение на журналистическите му задължения. БТА се допуска турската национална телевизия. БТА мисля, че дори не се е пробвало да влезе. Не е точно така, господин. А как беше? Вчера беше допусната турската национална телевизия, а не беше допусната Българска телеграфска агенция. Това има ли обяснение? А защо не питате защо Алфа ТВ не е допусната и TV7 защо не е допусната? TV7 е национална телевизия. Телевизия Алфа е партийна. С телевизия Алфа съм склонен да разбера защо не сте пуснали. А защо не допускате TV7, която е национална телевизия? Вие предполагам сте запознат с собствеността на TV7? Не съм. Запознайте се. Запознайте ли? Ето това тук, което четете, вестник Телеграф. Отворете челото сега. Нека да видим челото на Телеграф. Да, Телеграф, на който ясно пише... Какво пише? Днеска челото на Телеграф. Той излъга. Платил палата кеш. Доказано голямо и усмихнатия президент. Както винаги. Сега, ако искате, прочетете... Аз не си спомням някога да е бил номеръстен, нали? Естествено. Винаги се хили. Отворете сега и вижте дали статията на Телеграф има нещо общо с заглавието. И какво казва... На коя страница само? По средата трябва да е. Сега ще видите свързаността на TV7, понеже от TV7 тръгнаха скандалите. Един урок ще ви изнеса. От TV7 тръгнаха скандалите с господин президента и оттам нататък Телеграф, собственост на нова българска медийна група. Така, сега, нека да видим. Това е нотариус. Нотариус е изповядал сделката. Виргиния Хасапи. Сега, Телеграф твърди, че е незаконно да плащаш с чекове къща. А президентът така го е направил. Сега, нека да видим. Чакайте, ние нямаме политически искания. Да, аз ви обяснявам защо тези медии лъжат. Вие ме питахте TV7, кои са, аз ви отговарям с Телеграф, кои е собственост на нова българска медийна група. Аз стотен път ви казвам, че ние не искаме, нямаме политически искания като тях. Ние просто искаме да учим. Вие по какво сте студент? По история, втори курс. Вътре мисля, че има доста ваши колеги, нали така? А вие говорили ли сте с тях? Какво?
Мисъл, На тази тема вие все пак учите заедно. Мисъл, те доста, меко казано, фашистски се държат. Който е против нас е комунист и е от БСП. Това са глупости. И пак казвам, автономността на университета означава, че е надполитически. А това са политически искания, оставка на какво? Да не говорим, че имаш някакви изказвания на някакви една студентка по политология, оставка на всички партии, което е срам за... Тоест нищо не е научила. Има хора вътре, които изобщо не са студенти. И е видно. И не са студенти на Софийския университет. Има един от нов български университет, да. Но те нямат възможност да окупират своя собствен университет. А ние тук трябва да... И се държат все едно с име бащиния. Бащиния. И да, точно. Да. Аз имам правото да посещавам университет. Някакви хора с вид на бъдите стоят отпреде, като охрана на дискотеки ми казват, нямате списък. Какъв е този списък? Да не говорим, че никой не е питал нас студентите, събрали се там някакви хора Хикс и си решили, ще заключват вратите. И още имат. Защо беше в петък 8:30 да заключват? Кога са заключили? В 12 часа се заключва. Аз съм разбрал, че в петък 8:30 са... Кой ме дал ключове? Сложили вериги на франгите. Да, тук нали наясно си го и пише, нали? Са сложили в 8:30 вериги на франгите, като вече нямало студенти в университета. Защо? Никой не го говори. А вие подкрепяте ли студентско движение Призив? Не знам дали сте запознат с тях. Не, даже не съм. Те, които казаха, дойдоха един докторант, прочете декларация. Който заяви, че 20 000 студенти са ощетени по този начин. В ректората са 6 000. Да, в ректората са 6 000. Общо мисля, че сме 24. Получава се един парадокс. Има решение на Академичния съвет, който е против окупацията. Тоест какво имаме да си говорим повече. И второ, тук не се учи, но в другите факултети се учи. Тоест, получава се, че ние и да искаме не можем, защото някакви хора стоят там. Колко? 100, 200, 300 дни Вашия факултет учи, нали? Аз съм задочно да ви кажа честно. Ясно. Така че... Но си учи. Да. Ние защо не можеш да учим? Това е мое конституционно право да се защитавам, да получавам образование. Питам, какво става, ако господата вътре, протестърите, направят така, че годината се обяви за нулева? Днеска госпожа Клисарова, министърката на образованието, заяви, че това няма как да стане. Зависи колко време остана продължи окупацията, защото те казаха безсрочно. Ако продължи 2 месеца вече, или месец и половина, вече няма как да не се счете годината за нулева. Надяваме се, че няма да се стигне. Но просто те нямат ход вече полезен. Защото очевидно. Само някои преподаватели ги подкрепят. Като Калиняков, който между другото той на ДСБ ли беше? Да. На ДСБ е член. Депутатите в Ловеч. Да. Тоест член на листата на ДСБ. Какво има да си говоря? В смисъл, ясно е, че този протест първо пак се повтаря политически. Второ, няма голяма подкрепа сред студентите. Да, може да са 200, може да са 300, ама не са 20-30 хиляди. Не са 24 хиляди студенти на Софийския университет. Тогава може да защо казахте, че има и отново български университет. Има, да, още от самото начало. Всеки може да се включи. Това е мисълта. Всеки може. Добре, защо не е в сградата на МБУ, примерно? И там има? Има, ама е само в една аула. Да. Понеже... Добре, нека е в една аула и тук да не се прекъсват учебните занятия. Да, в 272 имаха проблем с Токушев, окупираха залата. Все пак можеше да се провежда. Бяха преместени по кабинетите, други, така че не затрудняха толкова, но това е, как може, казвате стотици, да кажем, че са 200 души. Как може и 300 да са, 300 да са, как могат да окупират? Пак е нищо сравнено с 10 000, които учат и преподават. Така е? Добре, много ви благодаря за